Хора, винаги се чудя защо има такива хора на света. Ти луда ли си? Каква заря, какви 5 лева нещо си откачила? Моля! Колко пъти казах, че съм объркала? Аз съм объркала едно нещо. Второто, което е какви 5 лева? Моля, какви 5 лева съм ти казала? Трето, защо обиждаш? Искаш сега да вляза в твоя канал и да започна и теб да те хейтя? Това нали знаеш, че не е приятно. Трето или четвъртото, което е... защо ти ме обиждаш, като си доста малка според мен? А и аз съм вече почти на 10, аз съм на 9. Но не разбирам ти защо трябва да обиждаш. Нали знаеш какво е? Това е все едно от теб да те обидят.